Бях минал две нива в нета, но определено не е като да... Нова боя. Браво. Бях минал две нива в нета, определено доста по-лесно, отколкото тук ми е в момента. Не знам, може би аз съм по-калпав и някак си не ги умея работите, ама... Това дете не си иска котенце. Ето сега, например, ето къде трябва да събера по-добре дистанциите. Дадах му облизалка. Хубаво да си ги използвам тия бонусчета, между другото. Аре мече, бъди мече, ето. Понеже използвам ли си бонусите, децата стават по-щастливи и почват да ми дават повече парички. Само по себе си повече щастие, значи повече парички. Тън, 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 тън. Тук гола май няма е чак толкова труден. Бъди чашка. Ето е чашката. Лилава чашка. Лека по лека задобрявам. Само че кофти, когато не очакваш, че някой ще поиска кутия и се затормозяваш такъв. Бабата много изнервена нещо. Най-малкото, че е баба с котка. Очаквано всъщност. Те сега искат със знаменца, с чудеса. Дайте на бабата едно списание да прочете. Ако беше поискала и кутия, ще да е върховно. Ето, повече парички за мен. Аре, моля ви. Е! Чуйте се как мога да разцъкам нещо такова. Еми, разцъкайте и ако е, не е чак толкова лесно, колкото изглежда. Всъщност тук трябва да си максимално умееш да фаст кликвате. Това беше тази главна форма, нямам никаква представа. Ей! Ето, това са такива дребни грешки, трябва да бъдат изчистени от играта ви. И бихте били страшно добри. Обаче с дребните грешки не става. Всяка дистанцийка, всяка някаква минимална дистанцийка си оказва влиянието при заплащането. Както виждате, вече се старая да нямам разход на време при обикалянето. И току-що подминахме експерт, което е прекрасно. 35. Сега да видим с колко ще подмина експерта. Лилаво мече. Сега ще дойде още един клиент преди затварянето на магазина. Точно в последния момент. На дамата едно мини списаниеце. Магазина е затворил. За сметка на това, тая малката ще бъде обслужена доста добре. И почва да се изнервя. Дадах изписание си, чете си, гледа смартфончето там да не ми изяе. Оооо, почти сигурно ще подмина. Да, с повече от 100 точки подминах експерта. Прекрасно. Така, продължаваме напред. The Whole City is Talking, така. Всички говорят за моят workshop в целия град. Извинявайте пак. Повече и повече клиенти идват. Сега завески, по-деликатни или големи пердета? Аз бих предпочел големите пердета, разбира се. Ето, едно влакче за детенцето. Бабата с котката. Лилаво меченце иска тя. Вече имам повече играчки, пък и завеските са в унисон с супердет, в унисон с хращичета, с техните плочета, което е прекрасно. Оле, червени куклички. Майката иска влакче. Това между другото е доста
така щастливка игра. В смисъл, до сега не съм виждал, примерно, или поне не помня, някакво момченце да иска кукличка вместо Супермен или каквото и да било. Еде. Доста бързо взеха се изнервят мамите и бабите. Влакче с балонче. Страшно безумие. Страхотен кич. Дайте изписание. Да е по-щастлива. Не обикаля излишно. Влакче с балонче. Дайте близалка за детето. Това беше сега един излишен разход на гориво, случай, така да го кажа, от Санди. Всъщност от мен, ето аз съм си виновен. Ето сега имам една секунда, която ми е доста излишна. Може би ще да взема и повече пари. Така, меченце. Бабата иска меченце. Не знам дали съм на половината пари, но предполагам, че ще мина нивото. Лило иска лилаво мече. Ще бъде занесено. Дали ще вземем списание. Почти съм на експерт. Абе, ще го направим нивото. Надявам се. Любов Супермен, с него ще стане. С него обязателно ще стане. Вижте сега една маневра, която научих. Как си ги едно след друго. Степеном. Експерт гол 550. Леле. Постигнал съм го само за 4. Today's total 1400 и нещо вече. Доста напреднах.